Бях обещал да направя клип какво се случва с 60-ката. Сега ще ви обясня накратко докъде сме стигнали. 60-ката вече върви от около 3 месеца. Какво направихме? Направихме това, че взехме необорудван мотор от английска кола и прехвърлихме моята периферия от стария мотор на новия, защото периферията си беше напълно нормална, всичко си беше здраво. Блока от новия мотор, даже още хонинга стои по цилиндрите, той беше на доста малко километри, много прилични. И затова решихме, че няма нищо друго задължително, което да се прави. Прегледахме турбините на колата, всичко е точно. Малката, за съжаление, вече не е турбосистем, защото имаше доста аксиален и радиален луфт в перката. И затова решихме малката да се направи хибрид на само билет перка, иначе голямата си е още турбосистемс. Сложихме друга глава, само взехме спортните пружинки на клапаните, те по-твърдите където са, ги прехвърлихме на новата глава от старата. И така накратко това беше. Какво предстои, защото ние закарахме дюзите на стенд, те са пиезо дюзи 0,50-ки, те кристалните така наречени. Качихме ги на стенд, едната имаше проблем, сменихме едната дюза и колата си запали, нали? Обаче аз по мое лично собствено решение тук скоро ще взема едни дюзи или те евентуално ако намеря някой, който да ги рециклира като хората, защото знаем с тези пиезо дюзи е малко... Друго нещо, което направих през това време е да смена на everyday-ката ми дюзите. Сменихме ги с помощта на две приятелчета. Там направо беше наистина борба за живот. Всички дюзи си издаваха 4-те. Само петата човек, 3 дена бой с обратния чук, втори комплект обратен чук. Ама вие не сте го стегнали, бе, брат? Ужас, 3 дена, блъскане, биене, ама накрая си излезе вече. Сменихме дифтунки, изчистихме леглата на дюзите вътре хубаво и сложихме новите дюзи, колата си запали най-нормално и в момента работи перфектно. Сега се чуете сигурно къде съм. Това гаражче си го взехме с още две приятелчета, моите най-добри приятели. Взехме си го за нас като цяло и за приятели, да си правим си нашите си коли тук и така. В момента какво правим тук? Реших малко да изчиста генерацията на БМВ-то, защото беше доста мръсна. В момента съм я минал с обезмаслител. Ще ви покажа след малко, ще мина и с специална паста за метал и ще ви покажа крайния резултат. Малко ми падна батерията на челника и заради това с телефончето ще ви покажа. Ето може да видите, тук съм минал леко с пастата. Доста добре. Има още някои места да мина и с обезмаслител преди да мина с пастата, например тук. Но като цяло доста добре.